Хайде, приятели, да видим. Добре, да видим пък. Скачаш ли на въже? Ритал ли си футбол? Подскачаш ли си поне? Танцувал ли си рок-н-рол? Скочи насам и натам. Наистина бързо! Въженцето завърти. Леле, каква енергия! Жонглирай с топката. Изглежда трудно! Не я остави да падне ти. Сега послушай ме, ти не виждаш ли, че пълно е с игри. Повярвай, ти с тях щастлив си. Ще те накарат да летиш. С това ще победиш. Скочи насам и натам. И аз мога така! Сега опитай назад. Не, стига! Танцувай си ти. Ето така ли?